Чакайте. Та толкова си повярвала, че си закачила нови картини. Яма да ти сваля самочувствието. Мале, каква си грозна. Как може така да се обезобразиш, ма? И същата тъпанарка. Поне си сменила роклята. Обаче тая бухалка никога не я пускаш. Така си се родила, май така ще умреш. И сега, каквото ста? Пред тебе съм и ти, какво? Нищо. Тая къща от затвор се е превърнала в по-голям затвор и тази закачила навсякъде картини, чакали да ги събаряме, че заслужават да са в букука. Тая картина тук да съборим. Гледайте. Пълна мизерия. Какъв е този надпис полис? Каква полиция, бе? Ти трябва да се арестувана. Тебе Алиекспрес са те взели от Столипиново и са те закарали при мен в тая свинщина. Не. Аз отказвам. Чао.